Станишев казва нестандартно, само този човек, с риск на живота си, с риск на еди кое си, пое този ангажимент. Кой е ангажимент? И всъщност от вие сте умни хора, 10 дни Орешарски, Местан и Станишев не казват кой го е предложил. Всъщност всички знаеме, че такова решение се взима само от Ахмед Доган. Кой, чие име беше цитирано дословно писмо на разузнавателна централа до България, официално писмо за поръчка срещу мен, пак това име. Това е нестандартното. На езика на комунистите, тъй като моят дядо, когато са го убили в затвора с тояги, са написали в епикризата, за радост аз я намерих, че той е починал от червен вятър. Знаете, че има такава болест. Но всъщност цинизма е, че този червен вятър го отнеса. Това са готвили да направят и затова са тичали при главния прокурор още петък. Най-голямото предателство в съвременната история да дадеш на една етническа партия националната си сигурност и още в петък е изваден целият агентурен апарат на България. Категорично за сигурни. А това, което е безспорно в думите на всичките тези хора, върнете си материалите и вижте Станишев какво говори. Само той с заплаха на живота, само Пеевски се съгласи да изпълни нестандартно. То има или е законно, или е незаконно. Сиреч, само той се е съгласил на незаконни действия. Но от това, което чувам, виждам, вчерашното значение на Иван Иванов за няколко часа. Просто те са катастрофа, пълна. Аз ги познавам Станишев, познавам Орешарски, познавам Доган. Това не са глупави хора. Тези хора не могат да правят такива грешки без да искат. Затова стигам до извода, че те ги правят нарочно. Те видяха, че нито могат да дигнат пенсии, нито могат да дигнат заплати. Те видяха, че хората не ги искат. Видяха, че в енергетиката това, което направиха Цанков камък и Белене 2 милиарда и половина и закона, който те приеха за зелените енергии, поставя енергетиката ни в реален фалит. Видяха, че не могат да строят Белене, излагаха хората. Разбраха, че не могат да дигат данъците, защото все пак това крепеше 3 години и половина в кризата бизнеса. И всъщност те, ако се явят с сега, останат да управляват и се явят до година на изборите за евродепутати, те да вземат и 7-8%. Затова те сега умишлено вече доизнервят народа. Улицата, виждате, става все по-голяма, протестиращите все повече, за да паднат. След това ще излезат и ще кажат, ама ние помните ли какво ви казахме? Че ще дигнеме пенсиите от 2 октомври, заплатите от следващия август, това еди кое си. Ма сякът ни изгонихте, това няма да се случи. Това име, моля? Не мога да ви кажа, защото не мога да ви кажа, ще отговарям по начина, по който те отговарят. Возики се в метрото, един зад мене ми каза, защото се оказа, че между места Орешарски и Станишев не се знае кой е предложил Делян Пеевски. Вие ги търпите 7 дни да мъцкат и да хъцкат и да не казват кой ги е наложил. Защо трябва да казват? То го пише черно на бяло. От тук нататък какво следва? От тук нататък какъв е изхода? От тук нататък поне президентската институция беше един стожер на... Моля ви се, госпожо. Елате насам, че тя дава интервю. Нека, дайте си интервюто и тогава да продължим. Аз не съм ви длъжен на вас. Добре, когато с вашите колеги се разберете, че след като има... Не, благодаря ти, още бърбори, аз не мога да говоря. Да. Борисов, нестандартно. На нестандартно основа. Те, но няма такова. Те, има престъпление, за да има арестуван човек. Какво ще си измислят? Не знам. Затова беха тези спешни совалки. Уж не са се заклели, уж не са влезли в длъжност, а вече правят институционални срещи. Как го разбирате вие това? Толкова бързаха.
Благодаря. Какво следва оттук нататък, наказахте, господин? Моля? Какво следва? Да, започнахте да казвате. За съжаление, вече то е факт. От февруари до сега държавата не работи. Има 4-5 проекта, които съм започнал сега, които ще завършат. И с това ще бъде. Тревогата вече е огромна в Брюксел. Виждат, че България е по-нестабилна, няма как да бъде. Дори, повтарям, все пак президентската институция винаги, по времето на Първанов, на Стоянов, каквито и кризи да е имало, всички политици са пазили като място да могат да се срещнат и да разговарят. Кога по времето на господин Първанов ние като опозиционна партия бихме си позволили да правим такива неща? Никога. И сега правилното поведение беше на Станишев и Местан да станат, да излезат и да кажат, вижте колеги, поканени сме на Национален съвет да си кажем мнението, ситуацията е тежка. Те седят и се подхилкват, заедно с Мишо Виков и огледат Волен Сидоров, какво говори. А Волен Сидоров казва, че Плевнелиев е президент на ГЕРБ. Вие нищо не му отговорите. Ми Волен Сидоров, какво да отговоря на Конституцията? Законите в България казват, че по време на президентски избори всяка една партия издига свой кандидат президент. След като бъде избран, и цялата ни история е такава. Желю Желев беше кандидат на СДС, после Петър Стоянов на СДС. Господин Първанов два мандата на БСП. Ние като ГЕРБ издигнахме господин Плевнелиев. Но след това той е президент на всички българи. Какво е казал Сидоров? Към нови избори ли? Контрабандата ли ще помня за вашия арест, според плана на БСП? Вървим ли към нови избори? Най-големите контрабандисти сега са в управлението. Към нови избори ли вървим? Вървим ли към нови избори? Ние затова казахме, че нови избори, без промяна в избирателния закон, ще извадат една партия от следващия парламент, ще вкарат две други и БСП ще има най-ниския резултат в своята история. Така че те вече няма как да отиват на избори и затова търсят провокация, за да стане да отидат на избори, като че ли някой ги е провалил нарочно. И затова, повтарям, те всеки ден правят грешки, които взривяват общественото мнение. Как си представяте, вие Орешарски назначава замминистър, вице-премиера му и министър на вътрешните работи не знае и някой от Шумен го довел да го направи замминистър. Другия Зет, главен секретар на друг. Замминистърка на образование обявява Левски за престъпник. Това просто, ако някой, примерно, ме помолят мене да им направя такъв черен сценарий, аз не мога да го измисля. Толкова глупости за няколко дни няма как да се направят. Това са умни хора. Може ли да кажете повече за вашия сценарий в убийство? Защото наистина е сериозно. Абсолютно е сериозно. Да, като казвате за тези мисли, няма да сигнализирате ли? Моля? Сигнализирате ли с някой институт? Кой да сигнализира? Коя институция да сигнализирам? Господин Борисов, защо Сидоров? Кои специални служби? Господин Борисов, защо Сидоров? Те ги разбиха специалните служби. Моля? Прокуратурата защо не е сигнализирана? А как да сигнализирам? Искате да кажете, че прокуратурата е замесена ли в това? Смисъл не разбирате, ами, когато казах, че в такъв документ е написано, да, че Ахмед Доган е поръчител, да, там го пише, тогава чух от прокуратурата, че сценарий не се е сбъднал. А то няма как да се разбере дали едно поръчителство успяло или не, ако не те убият. И Държавната комисия за сигурност на информацията каза, че това не е констатирана информация, господин Борисов, да се спомняте. Какво е? Да не влизаме в спор, Дик се каза, че не е класифицирана информация, да, документ. Но не била сериозна. Но не била сериозна. Не, никога не да се. Просто внимавам и се пазя повече. А откъде имате тази информация, че някой се подготви сценарий? Вие сте политически лидери, ако има такова нещо, това ми е сериозно. Откъде имате тази информация? А какво за вас? Значи нестандартни методи за разправа с първата демократично победила на изборди призната политическа сила. Нестандартно, как го разбирате вие? Това може да значи много неща. Какво, например, едно ми кажете? А значи не ви от това ли? Едно само, чакай.
Това ли е единственото? Не, не питам ви, нестандартно за вас, кое, как звучи нестандартно? Нестандартно всеки го разбира по различен. Нестандартно. Аз го разбирам по този начин. Господин Борисов, защо трябва да е с лошо за може ли да го... Защо нестандартно означава? С любов, може би. Вие сте най-горещия опонент, така че место с лошо да ви отговоря с добри чувства. Аз с любов ги победих. А кажете, защо Яна Янев и Цветан Цветанов ходят с охрана? И вие също. Всички премиери. Станишев 4 години ходят с охрана. Станишев 4 години ходи. Това не е моя работа. А Цветан Цветанов? Ако ти горе ще потърсите или си те горе ще потърсите? Какво се причинява? А защо случаят Делян Пеевски остана с удължен отговор от Конституционния съд и този разгледа? Ау, на БСП, ТПС и Атака, че те не искат да управляват и нарочно правят тези грешки. Какво след тук нататък? Да въведат страната в хаос, всички хора да си казват, всички партии са маскари, всички хора са маскари, да забравят магистралите, да забравят метрото, да забравят всичко добро, което сме правили и вече да си направят други сценарии, които са ги правили много. Може ли да изясните сега, ако обичате? Да. Не стана ясно какво значи нестандартно покушение срещу вас. Какво означава това? Какво са планирали срещу вас? Делян Пеевски? Ами, нека да обяснят под нестандартни методи, с които само един човек се е съгласил да ги изпълни, които ще ли дори да са му след това заплаха за живота? Еми, трябва да ви кажа, че 1 100 000 души, ако допуснат такава разправа с мене, които са гласували за изборите, след това ще ги линчуват. Вие за политическо убийство ли говорите? Разбира се. Организирано срещу вас. Естествено. Откуп? То го пише в документите. Какво от Ахмед Доган е този, който назначи Делян Пеевски. Ако не знаете, да знаете всички. Така? Затова мъцат и хъцат Орешарски, Станишев и Местан и не могат разберат 10 дена защо са правили закони, искали си класифицирана информация и са правили всичко това. И мъцкат и не могат да разбереш дали неправилно говорят или не могат да говорят. Защо искат да ви убият политическите ви опоненти? Защо искат да ви убият? Защото те видяха, че с избори не могат да ме победят. А сега? Виждаш, че отвън той говори. Е, ако ни няма... Добре, те искат да ви убият и смятат, че ще си решат проблемите. Естествено. А какви ще... Нямаме мене, няма проблем. Кои партии ще дойдат, кой ще им опонира? А сега вие какво ще предприемете? Защото очевидно, след като и Конфедерацията на работодателите и индустриалците се оттегли подкрепата от това правителство и се присъедини към протестите, това правителство ще падне в много кратък срок. Не знам дали ще пада, дали няма да пада. ГЕРБ съм го издърпал без, нали, симпатизанти. Аз видях даже хора, които ходят по протестите, ги познавам, че ги давате по телевизията. Аз в тази ситуация ще пазя ГЕРБ от връщане на власт. Със цената на всичко. Отвръщаме на това. Отвръщаме на това. Това не е нормална ситуация. Това не е нормална ситуация. Няма държавност в момента. Вие виждате Национален съвет какво се случва вътре. Те провокират всеки ден да има скандали, да стане бой и след това всички са маскари, да се махат, да дойдеме ние. Кои са ние, те ще ги създадат пак. Господин Борисов, как коментирате скандала с офшорните фирми на президента Росен Плевнелиев? Знаете ли за съществуването им? Аз чух за доста хора, включително и ваши, които в Кипър са изгорели с пари в офшорни компании. Какво значи ваши? Така че тогава, ваше шеф. Така чуха, бе, дали той застане и каза, че няма такова нещо. Господин Плевнелиев, ще го направи ли? Надявам се. Мога ли да ви призовавате ли го вие? Знаете ли, че той има офшорни фирми, господин Борисов? Много важен въпрос. Това говорихме вече. Ще им кажа, че какво разбират под нестандартно да обясняват те. На кого ще го кажете? Какво значи в правова държава с нестандартни мерки да се
работи срещу лидера на най-голямата полиция. Да, казах, ще го съобща. Съмнявате ли се, че президента Росен Плевнелиев източвал някакви фирми през офшорните си фирми в Кипър? Съмнявате ли се? Съмнявам във вашия шеф, толкова съмнявам и във Плевнелиев. Стига, господин Борисов, значи хората питат. Имал ли е Росен Плевнелиев и знаел ли сте? Вие, това е ваше, вие го назначихте за министър на финансите, вие го предложихте за президент. Би трябвало да знаете тези неща. Отбягвате въпроса, господин Борисов. Прикритието на хората питат много въпроси. И господин Костов. Е, това не е ли нещо, което се интересува от хората? А за политическото виждане. Доста хора има, които се познаваме от двете партии. Съжалявам, изкривено за чувството. Ако решат и имаме общи неща, които да направим, с удоволствие вън на среща, включително да бъде поканат и в техните централи. Така че, надявам се всички да се... Натискаш ме. Имало ли сте информация за такива съществуването?